Христо Ботев. Мерило за свободолюбие и родолюбие. Вътрешна опора на нашия свят. Гордост за нашето вчера. Надежда за нашето утре. Последният български мит. Символ на човешката национална гордост. Личност, епоха. Роден 1848 година в Калофер, скитал от родния си град до Одеса, после за Дунаевка, Букурещ, Измаил, Браила, Гюрево, Галац, студент, учител, актьор, словослагател, журналист, революционер и поет. Не плачи, майко, не тъжи, че стана Хази Хайдутин. Хайдутин, майко, бунтовник, та тебе клета оставих, за първо чедо да жалиш. Но кълни, майко, проклинай таз турска черна прокуда, дето нас млади пропъди по тази тежка чужбина. Да ходим, да се скитаме, не мили, клети, не драги. А Христо